Все по-често обзавеждането на новия апартамент започва с кухнята. Тя става водеща и към нея се съгласуват останалите мебели в помещението. Това се получава от една страна поради обединяването на кухненския кът с дневната и от друга заради огромния напредък в дизайна на кухненското обзавеждане. При проектирането е необходимо съобразяване с индивидуалните нужди на хората, като целта е оптимално оползотворяване на пространството и повишаване на качеството на движение. Затова и етапът на проектиране е много важен в процеса на производството на кухненските мебели. След това, разбира се, идва ред и на квалифицираните монтажници. Професионалният монтаж на кухни изисква задълбочени познания и богат опит в тази област. Работата по монтаж изисква спазване на определена последователност и точност при всеки един модул. При изработката на проекта задължително се предвиждат и кухненските уреди. Вградени и самостоятелно стоящи, те имат значение както за крайната цена на кухнята, така и за финалния вид на цялата композиция. За да бъде добре обзаведена, в нея трябва да присъстват всички основни елементи на кухненското оборудване, добре селектирани и комбинирани домакински уреди, за да й придадат стилен и завършен вид. Мебелите и аксесуарите трябва да са удобни, практични, не заемащи много място. Поставянето на водобранната лайсна е един от завършващите етапи в монтажа на кухнята. Предлагат се алуминиеви и пластмасови водобранни лайсни, като при пластмасовите има по-голямо разнообразие на цветове и декори, а и себестойността им е по-ниска. От друга страна, алуминиевите лайсни са по-предпочитани заради здравината и устойчивостта си и не на последно място заради съвременния вид, който придават на кухнята. Всяко добро проектиране на кухня включва планирането на 5 отделни работни зони. А те са запасяване, съхранение, миене, подготовка и готвене. Всяка една от тези зони трябва да бъде разположена на правилното място спрямо всички останали, така че да се спестяват излишните движения на домакинята. Лесно е, когато знаеш.